Вините от страната, повече от 20 000 българи страдат от Паркинсон. В Световния ден за борба с болестта Деница Янкова се срещна с млад кинезитерапевт, който лекува заболяването по нестандартен начин. Как действа методът Боуен? Вижте. Радослав Радулов е завършил кинезитерапия в Националната спортна академия. От година лекува хора, които страдат от тежкото заболяване без медикаменти, само с двете си ръце. Самото Боуен движение предстои от три части, които са издърпване на кожна гънка, при което ние разместваме всъщност повърхностните пластове или повърхностната фасция. Създаваме едно леко притискане, с което предизвикваме дразнение в прилежащите тъкани, след което извършваме едно ролиращо движение и си дигаме ръцете. Първата пациентка на Радослав била в тежък стадий на заболяването. Жената не можела дори сама да изкачи стълбите до кабинета му. След четвъртия сеанс това вече не било проблем. Според Радослав, стресът и депресията са основните причини, които отключват болестта Паркинсон. Именно методът Боуен лекува точно това. По време на процедури или след процедури хората си тръгват като преродени, разплакани или след това преживяват емоционални катарзиси, вършат им се спомени и сънища, правят асоциации за неща, които биха могли да са отключили заболяването. С метода Боуен, създателят му австралиецът Том Боуен е вдигнал на крака хиляди хора. За БНТ София, Деница Янкова. Новините на БНТ София продължават без рекламни материали по уличните стълбове.